Първото усещане е за нещо много индустриално. Почти всичко по макарата, да не казвам всичко, е метално, включително ротора, раменцата на бигела, ноба на шпулата. Само ноба на дръжката, който хващаме с ръка, е от някакъв композит. Но дори неговата капачка е метална. Със сигурност по тази макара има много повече метални части от всички, които съм виждал. Усещането е за нещо много грубо. Толкова и да можаха да направят да върти по-гладко. Ами може би нарочно не са го направили и целта е била съвсем друга. Трето нещо, което ми прави впечатление е, че осцилацията е изключително бърза. Вижте колко бързо мърда шпулата напред-назад, когато въртя. Това означава, че ще нарежда влакното изключително кръстосано, с кръстосани намотки и това ще го видим малко по-късно, когато и навием влакно. Авансът има много приятен звънлив звук. Ако искаш да научиш повече, кликни на линка, който виждаш тук.